А защо наистина след подобни трагични ситуации, винаги като че ли сме подготвени да погледнем на запад, но този път погледите ни бяха насочени на изток? Какво се крие за този атентат? С Соломон Паси ще разговаряме сега. Здравейте, господин Паси. Здравейте. Защо Русия? Защо е в този момент? Винаги сме знаели, че това, което сближава Русия с Запада, е много повече от това, което я разделя. И това беше поредното трагично доказателство. Ние, Запада и Русия, имаме общ враг. Това е и тероризма, това са и други врагове, но тероризма в момента е най-актуален. И затова ние трябва да си обединим усилията за общата борба срещу общия враг. За съжаление, тероризма вече нито в Европа, нито в Русия се превръща в кой знае каква новина. Това е горе-долу в рамките на една статистическа регулярност и го казвам това с много голямо прискърбие. Както западни граждани заминават и превръщат в джихадисти в Сирия, в Ирак и къде ли не още, по същия начин има над 7000 души руснаци, които са заминали в същите тия посоки. Какви обаче са мотивите? И какви могат да бъдат мотивите? Мотивите са много и една от основните мотиви е маргинализация на хората. Съвременното общество поражда такава маргинализация. Тая маргинализация ги тласка към такива прояви, които ще ги накарат да се чувстват героични, да бъдат значими. Верно, че това ще бъде последното нещо в живота си, което ще направят, но те вярват в някакви идоли, те вярват в някакви химери и в името на тия химери се взривяват. Беше свързано всичко това обаче с посещението на Путин в Санкт-Петербург, речите, които той държеше. Дали е това сигнал и към него включително или знак към него политически? Обикновено такива терористични актове се планират много по-отдавна. Те се планират преди президентската програма, така че нека специалистите да кажат, но аз имам едно съмнение, че може да има връзка между двете. Но така както Запада и Русия имат общ интерес, тук трябва да кажем, че Русия вместо да се занимава с това да произвежда фалшиви новини за Запада, вероятно видяхте фабриката за тролове, която CNN показа преди няколко дни, вместо да се опитва да инженерства в изборите в Съединените щати, изборите в Франция, Брексит и така нататък, много по-правилно би било Русия да се съсредоточи върху общия ни интерес, вместо да се продължи да минира западното пространство. Когато обаче си говорим за заплаха, за България съществува ли подобна заплаха или по-скоро нашата такава въображаема или пък бъдеща може да дойде от Турция заради имигрантската вълна, за която си говорим, дали е реалистична или не, дали може да се случи след всичките думи на Ердоган, включително и към Европа и за това, че Европа е съюз, обединение на кръстоносци. Нека да разделим двата проблема. Дали говорим за тероризма или говорим за миграцията? С миграцията много пъти се говорихме, че тази вълна преминават терористи и към Европа. Те наистина се приплитат, но все пак това са два отделни процеса. Но ако позволите още една минута да останем на Русия. Много интересно е в Русия, че се появяват вече улични протести и тези протести са много по-различни от това, което сме виждали досега. Господин Путин е на власт вече 17 години. И има едно поколение на хора, които са между 17 и 20, 25 години, които не помнят нищо друго, освен Путин. И това са хора, които вече имат дори предводител като Навални, които излизат с един много прост лозунг на улицата. Не лъжи и не кради. Много разбираем лозунг, така че тези процеси... Очаквам, че могат да катализират допълнителни развития и демократизация. Подобен терористичен акт може ли да заглуши вълната от тези протести? Не, в никакъв случай. Това са два паралелни процеса. Но по този повод се замислих, дават ми ли си сметка, ние много често говорим за русофилството в България. По този повод се замислих колко ли са русофилите в България. И аз реших, че има един сравнително точен критерий да изчислиш дали едно семейство е семейство от русофили или не. И този критерий е дали тези хора пращат децата си да учат в съответната държава, към която се предполага, че са така емоционални. И дали има български студенти да учат в Владивосток, в Находка, в Магадан и така нататък, едва ли. Справка в интернет показва, че имало около 300 души български студенти, които учат в Русия на руска стипендия. А в същото време има хиляди или десетки хиляди български студенти, които учат в Европейския съюз, в Великобритания, в Съединените щати и така нататък. Така че мисля, че е време
тази утопия с русофилството у нас малко да бъде приглушена. Деликатно се опитах да преместя и да изместя темата за това дали Турция е заплаха или не, мигрантската вълна, която може да дойде от там, хипотетична, разбира се. Ердоган с неговите изказвания може ли да предизвика наистина вълна от мигранти и в Европа, ако Европа не се съобрази с неговите искания, или всичко е заради референдума на 16 април? Турция е обективен буфер на миграционния поток. Обективен буфер. Няма значение какво ще каже президента Ердоган или няма да каже. Това са милиони мигранти, които минават през Сирия, през Ирак, Афганистан, Пакистан и се събират в Турция. Турция няма безкрайната възможност да задържи тия хора в своите предели и затова ние имаме изключителния интерес, ние имам предвид Европа и още повече ние, България, да поддържаме един разумен диалог с Турция. Тя има такова ръководство, каквото има. Ние нито можем, нито трябва да сменяме ръководството на Турция, но с това ръководство ние трябва да намерим общ език в името на общия интерес. Можем ли да развалим диалога си с Европа по повод беженците и тези, които трябва да бъдат настанени тук заради отмяната на наредба 208, именно за настаняването на беженците, което се случи на извънредно заседание на Министерския съвет? Понеже за наредба 208 вие ми казахте, че ще ме питате, аз реших да взема устройството и се свързах вчера с професор Герджиков. Казах, господин професор, господин Хикимян утре ще ме пита за наредба 208. Каква е вашата позиция? И за да не цитирам по памет, новата наредба, която да замени наредба 208, вече е изработена, много по-добра, съчетава европейските изисквания с националните интереси. Сега, въпрос на административен стил е... С СМС-и се случила комуникацията. Да. Ние си говорим и с СМС-и, и не само с СМС-и, но той в момента е изключително ангажиран и гледам да не го притеснявам с телефонни разговори. Въпрос на административен стил е дали трябваше да бъдат оставени тия буферни дни между двете наредби. Да видим каква ще бъде следващата наредба, но това не са страшни неща, тъй като дори и да не я приемат тая наредба, следващото правителство ще дойде и първото нещо, което ще направи, да приеме тая наредба. България няма да пострада от този акт. Има един много... каквото и да направи Герджиков и да сбърка и да не сбърка, той е един изключително порядъчен човек и всъщност той в момента действа като шугун, като един човек на честа и на дълга. Знак за какво обаче е това? Ако изтича мандата на служебния кабинет в последните дни, да се случва нещо толкова радикално, поне дали ще има санкции от Европа, както казват пък и от ГЕРБ? Аз проследих внимателно дейността на всички служебни кабинети до сега и съм работил с всички от тях, мога да кажа. От всички президенти, които сме имали, мисля, че само президента Първанов, само на него не му се е налагало да прави служебен кабинет, иначе и Желев, и Плевнелиев, и Стоянов, и сега президента Радев, всички правиха служебни кабинети. Има една много интересна конституционна дупка. Конституционната дупка е такава, че по време на служебен кабинет България се превръща не в президентска република, а България се превръща в абсолютна президентска монархия. Защо? Защото президента по конституция, обикновено правителството предлага много неща, за които са на президента и той ги подписва от другата страна. Т.е. тези всички неща, за които се искат два подписа, в момента могат да станат един по волята на президента. Слава Богу, до сега ние винаги сме избирали нормални президенти. От Желев до Радев все нормални хора сме избирали за президенти. Но представете си, че някой път изберем някакъв като филипинския президент, да речем, който е абсолютно непредсказуем субект. Тогава този човек би имал право по времето на един служебен кабинет да уволни всички посланници, да назначи нови посланници, да уволни всички генерали, да назначи нови генерали, да уволнява, да назначава... Разумност имаме поне до този момент. Да. Това, от което смятам, че имаме принцип на необходимост, е един закон, който да уточни правомощията на служебния кабинет, кое е разумно и кое не е разумно. На финала на интервюто, тъй като не остана много време, подарохте и бяхте един от малкото, които подарохте ръка на Елена Поптодорова. Как е тя сега и с какво се занимава? Вчера беше рождения ден на НАТО. От
49-та година, 68 години, рожден ден на Атлантическия клуб, 26 години, рожден ден на Центъра за управление на кризи на НАТО, който е в София, на 2 години навърши. Много поводи за празник. И вчера, както преди време разговаряхме с вас тук, беше и първият работен ден на посланник Поп Тодорова в Атлантическия клуб и всички ние много се зарадвахме на това изключително ценно попълнение. С какво ще се занимава? Каква е позицията й? Тя е директор. Тя е директор по ключовите евроатлантически въпроси и сигурността и смятаме да използваме по най-рационален начин изключителния капацитет и изключителния набор от връзки, които тя е натрупала в Съединените щати, но и не само там. Добре, изключително интересен разговор с Соломон Паси, гост на предаването тази сутрин. Ние продължаваме след минути.